Библията ни казва много ясно, че ние трябва да изпитваме всичко и да държим доброто. И когато те казаха, учителю или раби, къде живееш? Помните ли какво им казва? Елате и вижте. Искаха да отидат, за да видят къде живее, как живее. Вижте, брати и сестри, това нещо има много голямо значение. Ние днес с повечето от вас се виждаме само тук. 2 пъти, максимум 3 пъти седмично. За по около 2 часа. Ние не се познаваме достатъчно. Визуално се разпознаваме. Обаче ние се познаваме достатъчно. Аз не знам къде и как живеете. Вие не знаете къде и как живея аз. Но ние се виждаме тук, да наричаме себе си брати и сестри. Афишираме се като християни, като Христови последователи и ученици на Господ Исус Христос. Участваме в мероприятията на църквата. Участваме в това, което се случва в молитвите и така нататък. И по този начин ние си имаме за организъм. Но всъщност, там където живеем, е истинското. Тук не е истинското. Там където живеем, там където никой не те вижда, където никой не знае какво се случва с твоя живот, там е истината.